Жрицата Итфат или Тафти, наричайте я както изберете. Тя има удивителни приключения и общува с приятели в различните измерения, където се сблъскват парадоксалните и до някъде плашещи закони на видимите и невидимите светове. Защо е възможно едно нещо да се случва по същото време, но в друга епоха и на друго място? Движението в пространството и времето не винаги е линейно. И ако нещо е извън пределите на нашето внимание, това изобщо не означава, че е невъзможно. Жрицата Итфат трябва да разбере дяволската реалност, защото нищо не е просто такова, каквото изглежда. Книгата «Жрицата Итфат» ни пренася в паралелни истории с красива сюжетна линия, дълбоки метафори и живописен език.